Преди малко получих поредния имейл на човек, който е затрупан с задачи, има страшно много ангажименти и просто прегаря. Може би всяка седмица получавам поне по 5 такива обратни връзки и аз самия бях доскоро по този начин. И изводът е, че колкото и AI инструменти, колкото и всякакви улеснения да имаме онлайн, просто хората не работят по-малко. Напротив, точно обратното, почват да работят повече, да поемат повече ангажименти, благодарение даже и на тия инструменти. Има обаче 5 неща, които може да направите още сега, за да си облегчите работата и да се почувствате някакси по-свободни, да ви падне един товар от плещите. За съжаление, колкото и да са елементарни тези 5 начина, почти никой не ги прилага. Сега просто искам да ви ги напомня и да ви кажа, че ако не ги направите, поне някой от тях, просто ще продължавате да се въртите в този кръг на това колело на хамстера и само ще се вайкате, ще прегаряте и постоянно ще почвате от начало и няма да мърдате нагоре. Така че хващайте се в ръце и слушайте тия 5 неща, които ще ви кажа. Гарантирам ви, че ще ви помогнат супер много. Почвам с номер 1. Първото, което е липсата на яснота е основната пречка и спирачка пред хората, които се чувстват претрупани с задачи. Ако искате ми се сърдете, но 99% от вас изобщо не са наясно с себе си. Не знаят какво наистина искат, не знаят защо правят това, което правят. Така че първа стъпка трябва да намерите тази яснота, която да ви е пътна карта, която да ви води. Така че да знаете какво днеска трябва да направите, да сте сигурни в това, а не да се чуете от 1000 задачи, откъде да ги подхванете. Как да намерите яснотата? Аз, примерно, много дълго време също бях в това положение, докато един от моите ментори не ми даде рамката, която да използвам, за да намеря точно това, което трябва да правя. В LifehackBG споделих точно тая рамка, която и на мен ми помогна в детайли. Безплатен, мисля, че е материала, не е платен, така че нямате оправдание. Влезте, прегледайте, седнете някъде и минете през точките и намерете тая яснота. Това е първото, което трябва да направите. Стъпка номер 2. Приоритизиране. Също много хора просто нямат никакви приоритети. Всичко им е важно в един и същи момент. Няма такъв филм. Не може всичко да ви е важно в един и същи момент. Седнете и си разпишете абсолютно в детайли всичко, което правите. Всички процеси, всички задачи, които правите ежедневно. Вижте тия задачи, които ви носят най-голяма полза и влагате най-малко усилия в тях. Вижте кое е вашето 80-20. Вижте тия 20%. Знам, че го знаете, ама правите ли го? След като видите кои са тия 20%, които ви носят най-голяма полза, помислете, кои от тях може да делегирате, кои от тях може да опростите и кои от тях може да автоматизирате. Примерно, много хора продължават да се занимават да си плащат сметките, битовите сметки. Вместо да ползват, примерно, онлайн банкиране. Настройвате си го автоматично, всичко си върви. Аз примерно съм така от години. Такива елементарни неща, ако седнете и си ги разпишете, си освободите сигурно поне 2 часа на седмица само от такива глупости. Особено сега с технологиите имате безкрайни възможности. Така че, приоритети. Какви са ви приоритетите? Какви са ви най-важните задачи? И нещо много важно. Помислете кое е онова нещо, което ако сега го направите, примерно тази седмица го направите, един път то ще ви носи полза много дълго във времето. Примерно това са системите, за които след малко ще говоря. Системи. Опитайте се да мислите систематично. Кое е това нещо, което става вход за вашата система и изход? Вижте къде е тясното място. Оптимизирайте го. Нали? Не само за бизнеса, но и за живота. Седнете, направете си един анализ. Като откриете това тясно място, теория на ограниченията, в LifehackBG има брутална статия, също е безплатна. Вижте, като откриете това тясно място, всичко ще ви се отпуши. След това намирате следващото тясно място и така постоянно итерирате и оптимизирате. Ако не го направите, може да си мрънкате, че сте заети и претрупани, колкото си искате. Нищо няма да се промени. Стъпка номер 4. Усамотявайте се. Намерете място тихо, спокойно, в което, примерно, 1 час на ден, един път седмицата или там, когато можете.
Махнете го това нещо, защото пак ви казвам, това е стимул, реакция и ние постоянно мозъка ни постоянно работи така без грам мисъл. Няма мисъл. Само има стимул, има и реакция. Седнете някъде тихо, спокойно, направете си анализ. Какво направих добре, какво не направих добре. Примерно аз имам си така за деня. Едната графа ми е с 3-4 задачи за деня, другата ми графа е какво ще направи моя ден супер успешен, т.е. резултата, който искам от тези задачи. И третата графа е какво можеше да подобря или какво направих добре. И всеки ден за 5-10 минути си правя някакъв анализ. Задължително, според мен, имаме нужда в този шумен свят да се усамотяваме на тихо и спокойно място, без никакви телефони, без никакви устройства, да седнем в тефтер или там с каквото яде, да седнем и да помислим. Има отново брутална статия в Lifehack.bg, отново е безплатна. Ще ви сложа линк в описанието или в коментар по темата. Пета и последна стъпка. Така наречения mindset или начинът ви на мислене. С един и същ начин на мислене, с този начин на мислене, който ви е докарал до това претоварване с задачи, до това прегаряне, няма как да вървите напред. Тоест трябва да се промени нещо. Тоест това ваше аз, което е в момента, тая психологическа структура, този mindset, той няма как колкото и личностно развитие да прилагате, нали, няма как личностно да развиете един mindset, една психологическа структура, която ви е докарала до това състояние. Затова имате нужда от нови убеждения. Тоест трябва да премахнете този когнитивен дисонанс. Ако вие вярвате, че сте претрупани, има страшно много задачи, че всичко ви е спешно, че всичко ви е важно, колкото и дисциплина да прилагате, вие в един момент ще се щупите. Защото действията ви не съответстват на убежденията ви. Примерно, трябва ли ви дисциплина и воля да изядете сладолед? Не ви трябва, защото убежденията са ви, че сладоледа е супер вкусен и затова без никаква воля и дисциплина едете сладолед. Но, примерно, ако трябва да седнете и да направите тия 4 стъпки, които ви казах преди малко, убежденията ви ще са в дисонанс с тия действия, нали, действията, които трябва да направите, за да седнете и да свършите тази работа. Защото вие, щом не сте ги направили до сега, нали, това не е част от вашите убеждения. И се получава един когнитивен дисонанс. И ако не убиете тази психологическа структура и не я замените с нови убеждения, които да вярват, че тия неща, които ви казах преди малко, са полезни и трябва да ги свършите, вие постоянно ще се напъвате, постоянно воля и дисциплина и всеки път ще крашвате и ще се връщате наобратно. Така че майндсета също в Lifehack.bg има страхотно полезни материали. Обобщавам нещата, които трябва да направите. Първо, намерете яснота. Защо правите нещата? Много е важно. Второ, приоритети. Кои са ви приоритетите? Оптимизирайте, автоматизирайте и делегирайте. Трето, усамотявайте се някъде на тихо и спокойно място и просто се анализирайте. И майндсета. Тия простички неща, всички ги знаем, но никой не ги прави. Няма как без тях да се освободим от този товар на ежедневните задачи. Ще продължаваме, се зариваме с още инструменти, с още AI, с още, защото нали, може да го правим по-бързо с тези инструменти. Ама колкото време освобождавате с тях, толкова по-бързо го замествате с нови и нови задачи, защото няма приоритети, няма и яснота. Споделете в коментарите какво мислите по въпроса. До скоро!